Наистина ли вярваш, че имаме свободата да избираме нашите управници? Абсолютно. Това е много смешно. Защо не пробваш някъде, където наистина не зависи от теб, като Северна Корея? Цялото положение, до което сме стигнали в момента, е заради либералите. Объркаността на младите хора идва от това. От прекалените свободи, които те точно получават. Точно така, и това според мен си е замислено още в началото. Няма как да се съгласи с тези порядки, които се налагат в САЩ. Тук сме много далеч от тези неща. Работила съм и за Министерството на земеделието, познавам ужасно много политици. Разкажи малко повече. Простия човек, който в момента, например, записва видеа как пикае през прозореца и говори глупости по времето на комунизма, просто е ходил на работа и изкарвал пари. Има нещо, което в комунизма и във всяка диктатура няма, и това е свобода. Ох, ужас, да. Колко лесно ви хващат в тя капания. Кои капания? Ми човек... Боли ме тук! Как не си се повлияла по масовия тренд за някакви корекции по тялото? Еми за сега просто изглеждам добре, иначе бих. Бих си направила... Добре, добре, стига. Това са женски работи. Нашите отидаха преди 5 години в Майами. Но си щастлива в момента, че си тук. Защо остана? Това е ужасна дълга тема и не е забавна. Ако искаш, ще сподели. Просто... Може би моите внуци ще са добре обучени и някой ще развива таланта им. Тези простички неща ще си направя партия. Лол, няма как да я задам въпроса тогава. На бъдещата ти партия, кои ще бъдат трите основни послания и приоритети? Брати и сестри, крайно време беше отново да имаме епизод с дама, защото тук започва, става някакво мъжко царство в този канал и редовно викам хора от армията, хора от шоу-бизнеса, хора от музикалния бранш и някакси те винаги се случва да са мъже. Затова беше огромно удоволствие разговора ми с Лиляна Станаилова. Изгледайте го до край, чуйте много внимателно какво се крие в душата на тази артистична личност. Дани, Емо, Евгений, Божо, Борката, Цани, Пешо, Ангел и Митко са хората, които подкрепят най-отявлено този канал. Те са нашите цар лъвове в клуб Лъв. Благодаря. Здравейте, скъпи приятели, на поредицата Едно на едно. Вече имаме около 20 епизода публикувани в YouTube канала Чефо и от тези 20 епизода имаме около, мисля, че 2 общо дами, които са гостували. Лека по лека този канал започва да прилича на някакво сериозно коч парти и затова днес реших малко да поразнообразя половете, които ми гостуват, и до мен е един изключително цветен, артистичен човек, личност, която съчетава в себе си умения да рисува, да пее, да стои пред камера, да създава дрехи. Има много неща, за които съм убеден, че ще си говорим с гостенката ми, Лиляна Станаилова. Много ми е драго. Здравей. Задъра. Лиляна, Лили? Лиляна по-ми харесва. Лиляна. Да, Лили малко. Малко такова, като Лили отсреща, дето да, ти сменя ключовете, нали, да, на ключаря. Да. Добре, Лиляна, между другото, аз не успях много добре да се подготвя за теб. Да. Имаш в последно време, общо, не какво в последно време, имаш за цялата си така публична кариера около 6-7 интервюта за около 10 години. Нямаш подкасти. Не. Имаш 2-3 участия по медиите. Да. Има огромна вероятност аз това, което говоря и съм си намислил да кажа, то да не е истина и да не е вярно. Това е още по-забавно. Да. Да. Ами, надявам се да е забавно и да не ми е много неловко. Да, започнем все пак от някъде. Да, някакъв въпрос. Аз така. Името ти знам. Това е хубаво. Да, не знам, да кажем откъде си, не знам дори на колко си години, но нека това второто е малко невъзпитано. Откъде си? Аз съм от Варна, баща ми е от Варна, майка ми е от Шумен, майка ми и баба ми, нейната майка са от Шумен. Там са ги преселили по времето на Втората световна война от Германия, понеже са ги спасили от разни неща. И аз сме, моята майка е родена там. Баба ми само отишла там по времето на Втората световна. Спасявали са евреи и всякакви хора, които са имали нужда от спасение. Да. Допускаме някои комунисти. Mm-hmm, да. И та майка ми е родена там. И срещнала баща ми, той от Варна, и се преместихме там да живеем във Варна. Да. И там си изкара гимназия? Там си изкарах до 8-ми клас. А, до 8-ми клас? Да. Кое училище беше? Ангел Кънчев се казваше май.
Много варненски започва да става този подкаст понякога, да. Защото преди 5 епизода ми беше на гости и кмета на Варна. Сега. А, да, аз гледах този епизод. Да. Готина. Да. Готина. Аз първи път го видях как изглежда. А, и виждам, че си политически и граждански активна и запозната. Между другото, активна съм. Активна съм, имам мнение по много въпроси. Да, бе. Само, че за кмета на Варна имам просто добро мнение, затова не съм го ресърчвала. Така като хвърлиш тази бомба, искам за малко да се отклоня от биографията ти и да попитам какво представлява твоята гражданска активност, какви позиции браниш, в какво вярваш? Ох, ами то е доста, доста обширен въпрос. Малко за някаква тема ми дай. Правилно за... Добре. Да. Либерален или консервативен избирател си? Оф. Това ще е странно да го кажа, но съм консервативен, въпреки всичко, което съм. Което е, може би, точно обратното на либерален. Но според мен цялата ситуация до сега, която цялото положение, до което сме стигнали в момента, е заради либералите. Цялата тая... Не искам да използвам лоши думи, но добре, целият този хаос, всичките тези объркани деца и тинейджери, според мен демокрацията просто ги е... съсипал. И следващото поколение според мен е точно объркаността на младите хора идва от това, според мен. От прекалените свободи, които те точно получават. Така, това и е това според мен си е замислено още в началото. Дори идеята да е била прекрасна, която наистина така са ни я представили, като една прекрасна идея, повече глас за хората. Всъщност идеята е била точно това. Объркването, разсейването от the important stuff, you know. Mm-hmm. За важните неща. Да почнеш да се замислиш дали си мъж или жена, дали искаш да ти викат пингвин, делфин или нали, тя, той, ние, вие, те. За мен това е пълно разсейване от истинските неща в живота. Да. На стола, на който седиш в момента, дойде Захари Карабашлиев. Той е човек, който е живял в САЩ. Да, е, нашите живеят в САЩ от 10 години. Да. Аз за това имам мнение, защото точно виждам какво се случва. И Захари каза, аз дето съм либерален, дето съм човек, който подкрепя и толерантен, и подкрепя и малцинства и така нататък, и не разделя хората. Въобще той не разделям. Той е напуснал САЩ. Екзакт. С тези неща. Но, чакай само да отговориш. Това е САЩ. Да. Тук е България. Тук въобще не е така. Ай, как пък да не е така, човек? Кое е така? Ами аз имам малко дете, виждам какво се случва с децата. Те са супер объркани, не знаят въобще, нямат ценностна система, нямат нормално мислене. Те са просто толкова объркани в това, че нямат никакви правила, че няма никаква насока за тях, че всичко има и просто бъдете себе си. Днес искаш да си куче. Хайде, бъди куче, сложи си маската, опашката, скачай и си снимай клипове за, как скажа, не... Therion се казват сега, една такава вълна при децата. Слагат си маски на лисици, кучета, котки, слагат си опашки и скачат и се учат да вървят, да душат и да... Ема чакай, Лили, бъдат кучета. Чакай, не... това е нещо артистично, това им не, развива въображението. Те не си слагат дилдо това... на челото и така ами да обикалят. Да, но това са деца, които се... Не мога да ти обясня. Трябва да имаш дете, за да виж какво се случва. Това се случва в България. Да. Да, половината и класа така. Да, и всъщност самите видеа не са много детски, разбираш. Те са, да ти покажа как се нят. Ами... на четири крака и си скачат и си правят някакви нещица, които... А реално голям човек, когато гледа това... Знаеш... Това е, може би, твоето подсъзнание. Не, само, да, много майки, много хора. Много хора. И големи, също и големи хора започват да са в тази тенденция и започват едни много големи, как да кажа, сблъсъци между хората, които не го разбират и хората, които го правят, за това, че има много сексуалност в това нещо. Това вече, как да кажа, не обща тема, ми е такава популярна тема, не е мое мнение. Аз началото го виждах като дечица, които се правят на животни. Нищо друго. Тук направо хвърли бомбата, аз не знам какво да кажа. Да, доста родители го знаят това нещо. Може би просто на тебе не ти е направо впечатление, но то е повече развито в Америка, естествено, но нашите деца си го знаят. И да, има преди тази свободия,
реално им промива всякакъв вид ценности, ценностна система, прекалената свобода на дете под, не знам, дори под 18, ако щеш, или дори под 16, да избира то само пола си, да избира дали днес иска да, примерно, имаме такъв пример в Америка, в който детето решава, че днес иска да отговаря с лай, кучешки лай, и така отговаря през цялото време. Той има право. Днеска да е куче, например. Няма как да се съгласи с тези порядки, които се налагат в САЩ. Да. Така е. Да. Аз съм на мнение, че нещата стоят така. Там е пълната крайност за тези неща. Макар, че сестра ми живее в Флорида, там са либерали, е много по-добре. Малко по-добре. Да. В Европа нещата също до някъде стават прекалено либерални в подкрепа на подобни неща. Да. Това са факти. Но да, тук сме много далеч от тези неща. И не мисля, че трябва да се опасяваме от някаква такава детска игра в детската градина. На мен не ми звучи нещо... То е трети клас. Не е детска градина. Не, не, да, ако беше детска градина, между другото е малко по-добре. Трети клас. Тя си прилича вече на момиче. Мхм. Mm-hmm. Трябва да видя видеа за конкретната игра, за да мога да си го... Ние ти изтрихме... нямаш ли нещо на телефона? Изтрихме и профил. Така ли? Е, да, да. То вече стана too much. Има нещо приятно. Танците. Танците са доста приятни. Това, което е... Само към микрофона малко. О, съжалявам. Да. Да. Не, има много добри страни на това нещо, но по-скоро отиват към лошо. Има нещо интересно. Ако... Все пак наистина отчетем това, което ти казваш за, да, за истина и за вярно. Да. Нека да не забравяме, че има и една много сериозна така общност в България, които целенасочено искат да подчертаят тези неща. Може, да, може би те наистина ги има. Да. Но в същото време пък тези хора ги подчертават, за да не обръщаме внимание ние на други неща. Да, и това е също. Пак е подобна такава... не може да ми да е понякога думата. Това е където нещото, което те разсейва всъщност от някаква по-важна тема, тема на да, деня, например. Идеята да, за свободата по принцип е много пипкава и е много така да, удобна за манипулация. Да, точно. И това, че има такива хора, които прекалено много заклеймяват подобни явления, да, поляризира до... още не знам си коя степен обществото. Да. И в момента наистина започваме да си говорим едни такива балони, които са крайно леви и крайно десни. Точно. Да, да, да. Крайностите със сигурност не са ни част от истината, но все пак, когато го живееш, когато си с дете, е доста трудно да решиш твоята роля, твоето мнение докъде стига, ти колко трябва да ограничиш. Дали ако не ограничаваш достатъчно, това означава, че си нехайно родител или разбираш колко е трудно да решиш кое е най-правилно за детето ти в момента. Много. Много е... Искаш да си достатъчно отворен и open-minded, за да оставиш детето ти да изкара неговото присъствие във вас, да бъде себе си, но реално то себе си ли е, докато вижда видеа в YouTube и се води по американския начин на растене на дете. На... Да. Да. Така че много е трудно в момента да... Може би е просто към всяко дете има различен подход. Най-вероятно това е единственото, което можеш да направиш. Няма един за всички със сигурност. Но не ми харесва прекалената либералност. Да, да. Добре, ти си живяла на много места по света. Да. Ако искаш това, което виждаш в момента в детската градина, да, в училището като игри, не ти харесва и не искаш да е така, в коя страна би отишла? Страна, много искам да живея в Италия, но това е лично мое. Ема то е Италия, пак Европа. Да, да, знам. Пак не, ще има такива странни игри. Да, само игрите са супер. То... Що не опиташ в Беларус? Сигурно, там нещата ще са по-добре. Ходила съм, да, много пъти даже. Да. А в Беларус, не знам как е там, трябва да опитам, за да... Защото хората обикновено се знаят как е на запад, а пък някакси към Беларус нямат някакво сериозно впечатление. Много е чисто, много е приятно, знам, че е по-комунистическо там, нали? Да, но колко е чисто и приятно. Много е приятно, наистина. Наистина. Там, където ние бяхме, исках да вземам представителство за една марка за бельо
и говорихме, имахме просто бизнес среща там. Но след това се разходихме. Ох, в кой град бяхме? Това беше преди 10 години. Наистина не знам. Столицата да не би? Може би да. Можем да избираме. Винаги можем да избираме между разни страни и техните обществени порядки и така нататък. Когато ти получаваш нещо подобно, в същото време пък, нали, да кажем, малко по-освободена игра в училище, да, ти пък получаваш и други свободи. Да кажем, свободата да избираш своите управници. Да. И нещо, което в други страни пък го няма въобще. Наистина ли вярваш, че имаме свободата да избираме нашите управници? Абсолютно. Това е много смешно. Ти нали имаш ли такъв обществена позиция или какво? Имам, да, и мисля, че нямаме свободата да си ги избираме. И как да нямаш, като имаш поне едно 15, 20, 30 избора. Да, те има нюанси. Да, най-вероятно са взаимно свързани по някакви начини, но ако така разсъждаваш, защо въобще живееш тук? Не, не. Защо въобще си избрала демокрацията? Защо не пробваш някъде, където наистина не зависи от теб, като Северна Корея? Ами аз обичам България, просто обичам България и мисля, че като Северна Корея, добре, това е друга крайност. не мисля, че нямаме право на глас, не мисля, че народа няма право на избор. Но мисля, че в крайна сметка не е само в нас избора и даже, може би, 60% не е в нас. Работила съм и за Министерството на земеделието, познавам ужасно много политици. Разкажи малко повече. Ами не. Не това. Но въпросът е, че имаме роднини, които са в политиката. Не правиме ние избора си със сигурност. Дори избора, който сме направили, дори когато народа избира някой, този някой, да кажем на избори, имаме си наш любимец от кандидатите. Избираме него, той има страхотни идеи, започваме. Извинявайте, това ми е от аутизма. Просто много бързо ми тече мисълта и думите ми се... Може да и насмогнеш. Да, думите ми се губят. Така, избора, който сме направили, да кажем, той идва на власт. Въпросът е там, че машината тази, която ще го смачка след това и това, което той ще направи като дела, ще е толкова вързано всъщност с хората, които реално управляват, че те реално не се сменят. Как? Не мога да го обясня по друг начин. Хората, които идват на власт, са много тясно се съобразяват с хората, които седят по-горе. Така че избора колко е наш. Веднага ще ти кажа един случай, в който няма да се съобразяват с никого. Да. Ако дойде едно партийно формирование, което да има мнозинство в кабинета и може да си гласува собствени неща и може наистина да създаде някакъв вид промяна. Но това е, виж сега, това е едно усилие на много хора. То не става с 5 свестни души. То ще стане души. И пак след няколко, след определен период от време, те ще клекнат на хората, които реално имат власт над, дори да кажем, цяла Европа. Това е, просто е... Тук да не стигаме вече в крайността с новия световен ред, който нали, от някакви тайни общества се води. И така. Кое му е тайното? Те всички са си на лице. Според мен няма нищо тайно. Всичко ни е на показ, просто ние не го разбираме. Добре, хубаво сега да се тръщнем, ако искаш така и... Не, естествено, че трябва да се борим. Борим се и се надяваме на човек, който няма да се съобразява с това. Но той... И да иска да не се съобразява, според мен просто по някое време се случват тези неща, защото няма как да се продължи. Наистина не мога да ви го обясня, просто защото не съм политик, но съм имала възможността да комуникирам с такива хора и знам колко е трудно. Просто не трябва да се занимаваме с политика. Това е. Просто трябва да ги оставим толкова на някъде там в някакво малко шкафче да ги затворим всичките тия и да започнем да според мен управлението на хората трябва да е от communities, как е? Общност. Общности, съжалявам. Това е отвратително. От общности, които управляват определени зони на определени места. Това е хората сами трябва да си решат. Тия политици въобще вече не трябва да са
нещо съществено. Тоест, ти отричаш въобще държавното управление, всичко да бъде на феодален принцип. Горе-долу това, но по някакъв нов начин. Еми да. Еми ще видиш, ще видиш след време какво ще случи. Тези малки общности как ще общуват помежду си, нали? Все пак трябва да има някаква система от правила, които да... Да, но тази стара политика трябва да се изрине. Просто този стар начин на управление не трябва да е така. Ако бях завършила нещо подобно, ще да ти кажа и план. Но съм художник, така че... И за художник ти благодаря за смелите изказвания. Разбирам. Да, да, да. Много, много добре да знам как звуча. Да, знам как звуча, но имам просто много, как да кажа, много време прекарано с подобни хора. Въпросът е, че не мога да го обясня по вашия начин, който вие бихте го разбрали, но много добре знам какво е най-доброто за народа и това не е стария начин на управление. Това имам да кажа по този въпрос. Под начин на управление визираш режим на управление. Дали е демокрация, диктатура? Това не, ли визираш? Не, начина по който в момента работи начина в момента по който политиката действа. Това... Но това е толкова много работа, това е такова изкореняване от много по-далеч от... Еми, тук със сигурност достигаме и до термина лустрация, който предполагам знаеш. Не го знам, не. Това е когато една неосъществена лустрация в България, да. Когато можеш да отстраниш хора, които са имали вземане-даване с Българската комунистическа партия и са участвали пряко в управлението на Народна република България, ти да можеш да ги отстраниш посредством лустрация от ръководни поста в държава. Ми, виж, има две хубави неща от този строй. Да кажем, едното е това, че жената, функцията на жената в обществото определено е порасла и тя самата малко се е еманципирала. Има хубави примери за български филми, за българско изкуство, но има нещо, което в комунизма и във всяка диктатура няма и това е свобода. И няма как... Ох, ужас, да... колко лесно ви фащат в тя капани направо. Кои капани? Ми, човек... Айде да спрем с политиката. Ама няма, важно е. Човек, айде да си го кажем. Наистина, аз не съм очаквал, защото, че знаеш толкова много, че даже си имаш мнение. Комунизъм и либерал. Моля да кажи ми тези две думи. Либерализъм. Либерализъм, не, ами исках да кажа нещо друго, но добре, да останем с либерализъм. Това е почти едно и също смисъл. Двете неща водят до едно и също. Просто е толкова смешно как хората се връзват на тия неща. Не, това е последното, което ще кажа. Защото почвам да се изнервам. Така че, добре, не харесваш комунизъм. Мислиш си, че е много по-добре либеризма. Това е не, супер. Не съм казал нещо такова ли? Какво? Напротив, аз също заклеймявам крайните свободи. Ами да, но тези две да има... неща са едно и също. Нали, виждаш как просто... Как едно и също, бе? Не, това, което става с, да кажем, с хората при двете неща, води до почти едно и също. В едното се губиш от това, че имаш прекалено много избор, в другото се губиш от това, че нямаш никакъв избор. Абсолютно един и същ крайен резултат. Да не мислиш, да не си себе си, да нямаш време за това да се обогатиш, да израснеш като човек, да знаеш какво си, да знаеш откъде идваш, за какво идваш, каква е целта ти изобщо в този живот. И двете неща имат една и съща цел. Каква е целта? Да не осъзнаеш реално колко много сила имаш в себе си, колко е силен, колко сме многобройни и силни народа и колко тези хора, които... не се кланяме, добре, ние вече сме доста по... не се кланяме, но колко много ни е страх и при двете неща е всяване на отвратителен страх. Просто мразя политиката. Това е което имам да кажа. Дай да си говорим за изкуство, че е по-приятно. Ще си говорим, после час и половина си говорим за изкуство. Наистина има много неща. Просто искам да затворя тази тема. Давай, по някакъв да начин, защото... Да. Как да затворя? Казваш много неща, с които аз не съм съгласен и аудиторията ми отлично знае, че няма как да се съгласи. Добре. Ти изкарам толкова много казвай, което аргументи трябва. В подкрепа на това, което нали, коментираме. Харесва ли ти политиката на теб по принцип? Виждаш ли в нея някакъв вид не спасение за човека, ами дори
полза за човека от политиката? Не мислиш ли, че политиката е нещо, което притъпява човека и го прави просто работник? То това е дори не мисля, в училище. Не мисля, защото има примери и на световни политици, които са доказали точно обратно, уау, че моля, могат... Моля те, кажи ми един. Махатма Ганди. Той, добре, окей, ма не е политик. Нелсън Мандела. Може и Махатма Ганди да не е политик. Нелсън не е точно политик, но той се е опитал да повлияе. Стефан но... Стамболов, какъв е? Стефан Стамболов. Най-бурният икономически прогрес в след освобожденска България. Аз обожавам тези той хора, е но не са политици точно човек. Аз говоря какви за днешната са? Политика. Добре, ами те са някакви, те са нещо като будители за мен. Не са, нямат нищо общо с тая гадна... Ама то с будене не можеш да вдигнеш една как да не доскоро можеш? Робска държава. Можеш. Само така с наприказки. Напротив, то си е система от умения. Система от умения, да. Да, но не и не и политически умения. Много по-различно е. Лили, ти си мега интересна. Право нямам думи. Тук хвърли тотално бомбата. Аз мисля, че си говорим за картини и за това на кой моден подиум си ходил. Пък то бях ти скоката. Ами, ще вземе да се окаже интересно да си поговорим. Добре, ако мога така наистина най-накрая да затворя тази тема, би било прекрасно да инвестираш малко повече време в правилно информиране, така да се каже. Да. Да видим някои образци, дори само от българската история. Дори само българската история. Аз българската история много добре. Да, казвай ми коя от българската история. За какво имаш ще правите? Ами, ще имаш много по-кристална представа за строевете, през които строеве, май се казваш. Да, както и, през които сме преминали, когато ги познаваш малко по-отблизо. И съответно ще можеш да видиш, че прекалените свободи и комунизмът нямат много общо. Не съм казал, че са нали, хубави в никакъв случай, но... Общи са. Аз не казвам, че имат общо като, като действия и като... Аз много добре познавам българската история и нейните... да кажем, герои, които са, в момента уж се свързат с политика, но те нямат нищо общо с това, което се случва в момента. И имам предвид, че демокрацията и комунизма имат общо като влияние, крайен резултат върху човека. Не казвам, че са едно и също. Те са две крайности. Те просто имат една и съща цел. Когато са двете крайности. Двете крайности водят до едно и също съзнание и потискане на човека. Това имам предвид. Мисля, че те разбирам. Да. Просто ти си фен на един нов обществен строй, който все още никъде не съществува в света. Съществува, просто ти не познаваш такива хора. Не, имаме общности от хора, които вярват в някакъв нов ред на управление на народа. Ма то това звучи като комуна. Не, нищо общо с комуна. Добре, как се нарича този нов модел на управление нов на хората? Нов модел на управление трябва да го измисля. Нямам представа, нямаме име за това. Просто хората, които искат вече наистина свобода и някакви рамки на, върху които да живее едно общество, вече работят върху това. Но аз не съм политик, за да ти го обясня. Но мога да ти предложа човек за следващ гост, който да ти го... Как се казва? Бързо прекъсване на разговора ми с Лиляна, скъпи приятели, за да ви напомня. Ако това, което гледате ви харесва, може да подкрепите и да поощрите моите усилия за качество в интернет, посредством абонамент за канала, разбира се и една камбанка, колкото по-скоро изгледате новото видео, толкова по-скоро ще може то да бъде препоръчано на повече хора. Така че консумирайте бързо, когато се публикува нещо в канала ми. Благодаря. Ами, добре, ще ти предложа няколко, ти ще си избереш. Добре, тях. Те са ще доста. Ми дадеш каталога. Просто и те дали ще искат също. О, разбира се, да. Но ми стана наистина интересно. Но наистина много интересно цялата нова идея за това как да, как просто наистина народа да има значение, а не управляващите. Това е. Много е ново за нормалния човек да го разбере. Да, определено е доста алтернативно. Да, но не е много алтернативно. Има... Живели сме така преди. Не е нещо толкова ново. Коя година? Не знам коя година. Просто великите народи преди нас
са имали подобен вид управление. Кои велики народи и кои преди нас? Моля те, трябва да ги уточняваме тези неща. Извинявай, ама просто хвърлят се едни. Живели сме, други народи са живели. Ами сещам се за траки, богомили, всичките тези хора, които са велики и реално заради които имаме толкова постижения и толкова умения и толкова знания в много, много теми и области, са нямали... управляващи политици или някакъв вид органи, които да решават таксите им и такива неща. Такъв вид. Но в днешно време, разбираш, в този век, съобразено с този век, малко по-старото умение да управляваш народ и да го водиш към процъфтяване на съзнание, на развитие на език, дори ние даже си губим езика в момента. Училищата ни са на критично ниво. Мисля, доста голямо падение. Anyway. Затова си права, за последното си права и не случайно говоря по тези теми в канала си. Да. Малко ми избяга сравнението за траките и богомилите. Не знам дали визираше точно тях. Да, ми не. Защо тях? Защо не тях? Ако кажеш точно те как са се управлявали, би станало малко по-ясно и на аудиторията ми. Точно как са се управлявали? Ми има го в Google. Добре. Ами, наистина, почти всичко го има в Google. Така че, просто ние можем да дадем светлина на някоя тема, а този, който е наистина се интересува и има желание да направи промяна или просто да види една нова светлина към едно ново общество, може просто да се позаинтересува. То само да ти кажа, че тази идея така е стартирала и преди един век за новото общество, за новата светлина и идват болшевиките в Русия. Да, и нататък знаем какво е развитието. Знаем, но все пак мисля, че човека в днешно време е доста по... най-малкото информиран. Човек над средното интелигентно ниво може вече да вземе собствено решение, а обаче трябва да има желание. И трябва да не е заед с да направи контент в инстаграма си или да или да се чуди кой пол да е днес или такива неща, разбираш. Ако няма тези проблеми на либерализма, може би ще се замисли за други неща. Аз съм на мнение, че тази тема е прекалено преекспонирана. Много е голяма. Да, ай, че преекспонирана, да. Ли? Уфа ми, много твърдо. Е грозно навсякъде, човек. Грозно е. Грозно е какво се случва с децата ни. Грозно е какво се случва дори с подрастващите ни, дори и с нашия набор. Пак са много объркани, въпреки че са пораснали в едно малко по-нормално време. Аз как не съм объркан, нали смисъл? Ами, защото... Не е всичко в средата. Тук говорим и за въздействието вкъщи. Вкъщи. И за семейната среда. Да, но когато едно дете отива много рано да учи някъде дореде, то малко или много няма как вече от вкъщи да... Особено в тази крехка възраст на тинейджерството, там бива доста повлияно от средата. Пожалуйста. Със сигурност. Да. И това е тъжно. И не знам какво да направя. Съм просто един човек на изкуството, който много иска да живее, докато много иска преди да умре да види някакъв проблясък в това, че може би моите внуци ще могат да изберат място и среда, в която ще са щастливи, ще са добре обучени, ще имат правото да правят това, което им харесва. И някой ще развива таланта им. Просто тези простички неща. Да, и всичко това минава през гражданска активност, проактивност и заинтересованост от всичките тези процеси. Да. Аз не мисля, че толкова някакви крайни свободи са ни проблем. Особено тези, които идват от Запад, а по-скоро нашата апатия. И това е нещо, което от времето на Вазов го имаме като национална черта. И е много тъжно, наистина, че ние не се ангажираме с нашето съществуване. Да. То за това ти усещаш тази безпътица. А не защото децата имат изложение на ТикТок или нещо такова. Да, това спомага. Да, нали, спомага проблема, доста, особено когато са много малки. Много, много ги обърка. Да. Но, всички тези неща, те са инструмент. Да, те ти точно дават като една увеличителна точно лупа, да, към живота ти. Понеже употребих ТикТок. ТикТок, да, какво е? Има и много образователни неща в ТикТок. Аз нямам, нито дъщеря ми има.
Да. Ами, сигурно е по-правилно. Да, да. Не знам, просто няма нужда. Според мен. Добре, точка. Край. Тя е на 9 все пак. Да. Не е някаква... Да. Такава правилно на 16 и аз да съм забранила нещо, което ви харесва или... Просто е на 9. Не бих и дала TikTok до 16. Благодаря ти, че най-после затворихме предишната тема. Да обобщим, ти си фен на един бъдещ нов обществен строй, който да. Не е диктатура, не е и демокрация. Да, да, нещо. Нещо по средата, което по-така. Да може да ти развие същността. Може ме съсипеш по средата. Как става този строй по средата? Ще го оставим. Еми, това ще е следващото. Вече сме били в едната крайност. Били сме и в другата. Би трябвало продължението да е нещо. Най-хубавите неща от двете крайности. Би трябвало. А, не мога, човек. Наистина искам. Кажи го! Кажи го, не! Боли ме тук. Айде да кажи го. Какво си мислиш? Добре, кои са най-хубавите неща на едната крайност и на другата крайност? Няма как просто да не те попитам, че... Добре. Демокрацията, какво ми харесва? Просто като прост човек от обществото. И като този, който е фанал малко и от предното управление. Така, как който фанал? Майка ми... Ей, ти кой набор си? 8-8. 8-8, добре. И това, което майка ми е разказвала за комунизма. Аха, оттам идвам. Баба ми, майка ми, всички хора около мен в семейството са ми разказвали колко е лош комунизма. Така, да чуем. Какво имам да кажа? Във времето, в което в момента живеем, ми харесва това, че уж имаш право на глас. Много е тъпо. Добре да кажем, ако имаш право на глас. Харесва ми в момента, че се чува повече мнението на простия човек. Че имаш право да си качиш клипче с твоето мнение и да го видят хиляди човеци, които дори не знаят какво да мислят, но нали, да кажем, че това е свобода. А другото ми харесва... Това е технологически прогрес, извинявай. Извинявай. Защото в комунистически автократични държави така, можеш да направиш същото. Така. Това не ми харесва по комунизма, но по комунизма ми харесва това, което е било нещо като равенство. Това ми харесва, че когато има маса хора, които не знаят какво да правят със живота, си имат определени правила за тях и те служат много добре на простия човек, който в момента, например, записва видеа как пикае и през прозореца и говори глупости. Същия този човек по времето на комунизма просто е ходил на работа и е скарвал пари. А сега този същия човек просто прави видеа, за да печели пари. Разбираш ли ме? Харесват ми правилата за масата хора, а в момента ми харесва и гласността, която наистина има хора, които по това време преноса нямали възможност да изкажат наистина професионалните мнения. Нямало е толкова голяма свобода на информация. Нямало е... И от двете... Мисля, че много добре ме разбраха и хората, и ти. Кои да, неща ми харесват от двете. И тези две неща, ако могат по някакъв начин да се съчетаят в ново управление, в някакъв нов вид политика, би било чудесно. Добре, нека да не зовем сегашния строй демокрация, да го зовем капитализъм и се сещам за една мисъл на Чърчил, който не знам дали знаеш какво казва. Капитализмът какво е и комунизмът какво е? Капитализмът е неравното разпределение на благата, комунизмът е равното, понеже ти каза равно, равно разпределение на нищетата. Да не говорим, че едно време кои са били равни? Нали знаеш, че имало равни и едни малко по-малко равни? И едни повече равни, които са част от партията. И нищо не е ставало в тази държава без връзки. Да. Нищо. А сега защото става? Не. Говоря за голямо нещо. Не говоря за известност. Добре, сам съм си проправил път до тук в живота. Знам. Никой не ми е почушнал. Ей, тук той е, виж кой е направил. Знам, аз също, особено в изкуството, не мога, нямам някой, който да ми помага. Имам семейство в Америка, което ми помага по някакъв начин, но нали... Доста ми помага, но как да кажа, само трябва да се оправим като цяло. За големите неща пак ти трябват връзки. Отново ще кажа, че имам човек от семейството ми, който работи там и той също стръгълва с това. Той каза, че той ако няма връзки, ако не направи обяд с някой, да му бъде приятен и да бъде, как да кажа, точно
ако не намери връзка, той няма как да си направи бизнеса. Но бизнеса му не е за 5000, бизнеса му е малко по, доста по... Има навсякъде. Пак, да, екзакли. Да. Но, така, но преди да това е било още по. Да, да, да учетем присъствието на партията майка. Че без да си партиен член, нищо не можеш да направиш в този свят. Да, но сега пък без да познаваш партиен член, пак не мога да направиш нищо. Че, не знам. Еми, какво да направя? Фантастично. Фантастично. Мен ми е интересно. Да, ама 100% повярвам и на зрителите, не им се говори. Не, не, че не им се говори, но според мен не са очаквали да си говорим за политика. Не. Никак. Не, за това, ако искаш нещо, някакво по-забавничко нещо да им представим. По-забавничко. Най-ми. Добре, виж сега, ще направим опит да тръгнем по някоя друга тема. Ако не събием пак за комунизъм, би било добре. Да. Вау. О, беше много интересно. Все едно си бяхме двамата и си говорихме I love that. Да, нали? Да. Аз съм окей. Независимо, че няма никаква логика в това, което казваш, но да приемем, че аз съм нелогичния. Окей. Виж, ти си наистина много надарен човек. Имаш толкова много артистични заложби, таланти. Как започна всичко? С рисуване ли? С припяване ли? С рисуване. С носене на токчета на роднина? С рисуване. С рисуване от много малка възраст, но след това пък се прекрати по някаква причина. Почнах да уча и си казах, че рисуването, нали, като цяло, а и семейството ти ни най-малко иска да види детето си художник, защото, защото е доста трудно да се справиш като художник и като... като човек на изкуството в България е малко обречена кауза, нещо такова. Съжалявам за това. Но да, по принцип е доста сложно и се ориентирах, нали, към графичен дизайн или архитектура. Ти си завършила тези... графичен дизайн, нали така? Не, учих 2 години графичен дизайн, след това малкото се роди. Прекъснах и завърших бизнес менеджмент. А, така. Да. По-пробивно. В кой университет се случва? Бизнес менеджмент в Благоевград, а пък графичен дизайн в Нов български. Бяха с най-новата техника. Беше много, много приятно. Беше. Имаше уникални лекции на философия, антропософия. Имаше просто ужасно богат избор на допълнителна информация, която можеш да чърпиш, освен тази, която си избрал. Затова избрах ново... Ей, това беше като реклама. Затова избрах. Български. Усмихна ли се на камерата? С да. Най-хубавото оборудване. Да, наистина. И с много хубави учители. Добре. Добре, разбрах. Така, това беше за моето образование. След това пък си взех... След това си взех галерия под найем, която използвах като студио. Тя беше огромна. Аз използвах една малка стечка, в която просто си рисувах и заключвах галерията, никой да не влиза. А всъщност исках да направя галерия-магазин, но се оказа, че не мога много да бъда най-приятният човек като продавач или като... Не мога да се продавам. Това е доста често срещано при артистите. И така започна. Първата ми изложба, мога да кажа как се случи. 2011-та ли? Май да. След едно много голямо земетресение. Живеех под найем в квартал Витоша. И там имахме две деца от ромски происход, които всеки ден ни помагаха с чантите. Нали, естествено, искаха парички и неща за ядене. Бяха много мили. Дефинка и момчето се казваше... Ох, това беше много дано. Но той ми е приятел дори във Фейсбук. Аз ти. Да, даже вече си има май дете. Много, много са сладки. Не мога да повярвам. да. Еми да. Та, майката ги изостави. Те живееха в такава къща, която е направена от тях. Тоест, доста мобилна. Бащата си пиваше.
И, класически малцинствен сюжет. Класическо, да. Изкарано от буквара. Да, буквар, като каза, взехме им буквари, качихме ги горе в нас, изрязахме им ногтите, там михме ги с сини четки, защото бяха мръсни, нормално. Те си играят там навън. Измихме ги, учихме ги на букви, рисувах им... Извинявай, това са били хора, които са живели в... Също нас в една поляна. В една поляна просто. Да. Някаква каравана, някаква колиба или... Колиба е, каравана нямаха. Това е, нали? Колиба. Колиба, да. И така, как ти да, грижихме се за тях. От време на време, когато ги виждахме. След това дойде това земетресение. 11-та или 12-та, не знам. И им се бори колибата. И аз през това време супер много рисувах. Последната година преди това. И си към добре, какво да направя с тия картини, какво да ги правя в нас? Смисъл, няма място вече. Си викам, дали ще успея с тия картини? Да им взема една каравана на тия деца, човек. Ако направя, нали, някаква изложба, защото иначе никога не бих направила. Много ми е тъпо да си излагам нещата и да съм такава. О, харесват ли ви? Купете си. Купете си и... А, между другото има безплатно вино, елате. Елате на моята изложба. Искам да снимам клипче, колко много хора са дошли и нищо не са купили. Страхотно. Така, ето затова много мразя изложби, макар че ще си направя скоро, защото имам много хубави неща, но не знам... Просто не знам как да се държа на една изложба. Ето това съм аз, а това е моето изкуство. Еми, това е. Добре, де ти затова я направи благотворителна, така ли да разбирам? Да, благотворителна. И успях, събрах тези пари и им взехме от Лясковец, мисля, че ходихме с колата с една приятелка, да им изберем една каравана, 9 метра дълга, две спалнички, много беше яка. И им купихме каравана. Това направихме с първата ми изложба. И оттам започнах вече да се занимавам сериозно, да си мисля добре какво да правя с изкуството в България, след като първо трябва да умръза за ми станат, нали, някакви по-ценни картините, това е окей. Okay. Ще си рисувам картини, ама не толкова много. Ама нещо да измисля, което хем да се използва в ежедневието, хем пък да мога да си го покажеш, защото, нали, хората обичат да си показват нещата, които си купуват, което е нормално, нали. Според мен е нормално. И се сетих за рисуване върху плат. И така започна и втория ми бранд. Доста добре върви. Как втория ти, не е ли първия? Ами първия, да кажем, че е бранда ми за изкуство, който е Lile Studio, е като само картини, пластики, всякакви такива. Да, да е Zara, Zara Home. Да, нали, подразделение. Да, точно. Да. И да отвеше това за, да, за рисуването. Lile много добре. Casual, нали? Да, Lile Casual, много добре тръгна. Из цяла Европа съм продавала. Но сега дойде момента, в който пък не мога по цял ден да рисувам дрехи, защото е много работа, а пък в момента не мога да... Качила съм малко цените, но не мога да ги кача толкова, колкото наистина ми струва цялото това нещо, защото ще спрат да върват. И съм в някакво такова безисходица, където си давам ужасно много от времето за цена, която не е много окей. Да, бе, ти си бачкатор, както и да го въртиш. Аз си бачкатор, да. И след това се сетих, че мога да си взема машина за бродяне, да правя файли, да рисувам прено на таблета си или дори от картина на стена, да я направя на JPEG, да я направя на машината за файл и да я бродирам просто, човек, за да нарисувам по цял ден. А добре, всяка бройка ли е различна от другата? Тези, които са рисувани на ръка, ги правя поне по 50 горе-долу еднакви. Има по някакви неща, защото все пак е ръката ми, но са почти едни и същи. Хората не биха ги различили по принцип. А как самата боя остава на този плат? Ми, тя е за текстил. Тя си е за текстил и се пере. И се глади. И всичко. Само не трябва да пускаш на... Да ги казвам ли всички тя глупости? Да, на 40 градуса, значи, примерно. Трябва да я пуснеш на 30, най-яко, може и на 40. Не трябва да има сушилня и да не е силна центрофугата. Това където... Да. По-щадящо. Да, по-щадящо и нищо друго. Седят си с по 5 години, аз имам от 5 години рисувана, дето и на сушилня пускаме на всичко, защото, нали, те са си мои и си седи. Добре, а мислила ли си да предадеш уменията по рисуването на някой друг? Той е от твое име, нали? Да. Да се подписва. А, да се подписва, не, още не съм. Образно? Да, сещам се, да ми рисува вместо. Да. Абе, чуда се, защото идеята не беше това, ама...
Идеята беше да са нарисувани от мен и да са единични, да са по-специални, да са... И сега, ако го направя с някакви други хора да рисуват, то наши колко много си личи, когато двама различни човека го нарисуват. Едно и също нещо. Вайба е друг. Аз вярвам в това, че правилно хората са се... Много са се свързали с това мое изкуство, заради начина, по който се усеща тая фанелка. Не само по който изглежда. И ако взема други хора да ги рисуват, не съм сигурна, че ще остане същата идея за бранда просто. Затова си взех машина за бродиране. За да мога да го направя малко по-механично, пак с моите картини, но да може да са еднакви всяка една от тях. Да говорим в цифри. Колко часа ще спестяваш така на ден? Ако, примерно, 10 работни часа образно имаш на ден, с машина за бродиране, те на колко ще, ще се свият? Ще станат от 3 до 5. Двойно по-бързо. Тоест, и що се сещаш чак сега? Ами, защото много ми се рисуваше. Защото обожавах да го правя. Ама сега вече имам много други неща, които правя. И малката с минаването на времето отнема повече време нейното отглеждане, да кажем така. Отглеждане и уроците и по пиано просто започва повече време да иска тя. А затова аз трябва да спестя от другите неща. Като каза пиано, обаче това въобще не ти е единственият талант да рисуваш, ти и свириш. Аз не, дъщеря ми свири на пиано, тя е в музикалното. Но аз имам кейборд и правя музика електронна, не е толкова. Посвирваш си? Посвирвам си, ама то не е като да, примерно, тя взима един учебник руски с хиляди детайли и знаци и неща и мога да изсвири нещо, докато аз не мога. Не мога да го изсвиря това. Трябва да го науча на Исус, за да мога да го свиря. Не мога да чета фа ключ, не мога. Аз помня някакви такива сол ключ, там това за въртулката в началото. Сол ключа е в началото, да. Да, нататък вече ще изложа какво следваше. Еми сол ключа е баш в началото. Баш, да. Тоест ти не можеш да го четеш, само малко механично вече да го... мога, но фак ключ, е някакво такова на обратно се почва. Много е гад. Трудничко звучи. Трудничко, да. Но да, тя сега има нужда от уроци по това, уроци по това, взимане, водене на училище, спортове. А какво си свириш на кейборда? Ами правя си електронни парчета. В смисъл, баш като електронна музика с бит. Да, и си ги продавам в битпод. А, стига, бе. Моля ти се, пусни нещо, човек. Искам да чуя от теб. Аз не знаех, че си и диджей. Аз не, диджей е друго. Диджей е да смесваш музика. Образно, мой... да. Ти си композитор. Ама аз съм и диджей. Аз пускам музика. Но все пак... Ти си пълен газар, е... вече. Аз нямам думи, бе. Колко много неща. Имам на 10-ти... На... Парти? Да, имам следващия месец на 10-ти и на 25-ти. Ако... Няма да правим. Няма да правим реклама. И как се напълни? О, няма проблем. Но правят аз на парти. Тебе ще ти кажа. А, не, мерси. Да. Добре. Иначе не правят парти. В клуб в София доста така известен. Не си нали да пусна само моя парче? Да, бе. Как? Странно. Ама най-доброто. Не. Добре, най-което ти е на сърце. Ама от телефона как ще се чуе? Да, защо правя парчета? Искаш да знаеш. Защото аз не ги правя, защото просто, нали, да правя. Всяка една силна емоция или някакъв много силен момент в живота ми, тежък или добър, тежък или любовен или не, си го затварям в буркан в това парче. И когато искам да се сетя за уроците от това нещо, за радостта от това нещо или просто ми е портал към то период от живота ми, си пускам парчето, човек, и заклевам се, все едно съм там, все едно усещам същото нещо, на същото място съм, където го правя. Просто е, музиката е нещо... Добре, а някой път не се ли затрудняваш в един такъв драматичен момент и пък... Абсолютно не, ме ми трябва това. Може пък да ти хрумне този път да изрисуваш нещо. Да, и рисувам, но най-бързото ми е да го... Нали, все едно да го затворя и да го убью. Да го оставя на някъде. Добре, под формата на някаква музичка, композиция. Да. И какво, става музиката ти нещо е в живота? Музиката е човек. Да, става ти нещо в живота и минават някакви музички и мелодии, докато се случва не, това не, нещо. Не, просто така. Почвам, слушам, да кажа как ги правили. Да. Значи, слушам лупове, купувам си лупове, прено да кажем, имам цял, как се казва, сет, не, самото... Да, да е папка с ефект. Да кажем, да. Джаз. Джаз, R&B, транс, от почти всеки един стил избирам луп или звук, или бит.
И го нареждам в един трак. Да. Да. И този... Оф, ама не знам какво да... Аз много мраза да си пускам и да си показвам мои неща. Отвратително. Ама повярвай ми, хората, които гледат това, им е любопитно. И далеч не са чули нещо. Да, това, или много... поне част от тях. О, не, аз въобще не ги казвам никъде. Те дори не знам дали знаят хората. Като цяло. Защото цяло, не ме интересува. Еми, като... ето не... че е ефектно. Добре, чакай да видим всяко да пусне. Толкова... иначе диджейството е много приятно за мен, отколко го правя, доста е, не знам, абе, музиката е ужасно нещо, ужасно в смисъл, толкова е силно, когато си малко по-емоционално open, много ме е срам. Аз не съм ти казал да рецитираш тук, то е записано, ти само натискаш play. Добре, е това да чуем. Това е моя глас. Да, и пея. Естествено, но то е нормално, като правиш музика, да се пее. На френски. Казва се Димаш. Това е... Казва се Неделя и е записано за една неделя, в която просто исках да си почивам и тя се случи няколко пъти, а приятеля ми просто не ме оставаше и в един момент толкова ми дотегна от това нещо, че просто ме бях това. Добре, доста ми е алтернативно. Не, това... дай да ти пусна по-бързо тогава. Еми, добре, айде. Ай, че... е такава меланхолия, нали? Еми, да, това е неделя. Чао, ще му... Ама ние и без бас го слушаме. Той го се не се чува. Важното е, че да, да, и аудиторията доби представа. Да, това, горе, да. Какъв стил точно можем да го това назовем? Това ли? Алтернатив, естествено. Най-лесно. Алтернативно? Да, най-лесно. Да. Първото е подходящо за такива то дейности, е... като рязане на вени, не, приключване не, на човешки като... живот. Не, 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 като в неделно винце, гледане през терасата на страхотното слънце и мърдащите си листа по дърветата. Това е. Това ми напомня на лоу-фай. Може би. Стила. Може би. И между другото, по-скоро малко джазво. В българското интернет пространство, сега ще направя реклама на един страхотен лоу-фай, има лоу-фай Бойко. Бойко. И лавчета на Бойко Борисов са вързани с лоу-фай. Много смешно. Такава газария е. Да, да, да. Хора, това ще е много смешно. Искам след този подкаст да си го пуснете, един час да му се насладите, само трябва навън да вали, примерно да има чаша кафе, която да излъчва представих пара. Представих си го, да. И Бойко. И Бойко. Обаче, разбирали се, речта или е по-тъпо? Да, бе, разбира се. Разбира се, прекрасно е. В смисъл, толкова е реалистично. Обаче пак добре звучи. О, много, много е красиво. Ще го чуя. Опитай, между другото, все пак си човек с позиция. Лоу-фай Бойко. Бойко, да. Все пак си човек с позиция, що не направиш парче с лавчета на политици. А, с лавчета на политици. Звучат по коренно различен начин. Повярвам, да. Когато е в лоу-фай, то ти капе метър, разбираш ли? Не, той на Бойко го само е доста така. Добре. Виж какви неща може да научи човек. Направо е абсурдно. Какво не правиш в живота си, замисли се. Ето това всичкото се нарича изкуство. Да, под една... Е, да, хубаво, не си станал инженер, да, или exactly. Под химик. Да. Какво, химик ли си? Не. Просто, но, добре, не, няма да започвам тази тема. Да, не съм, което всъщност е изкуство. И също и аз някак си се виждам прекалено характерна. Този разговор достига до вас благодарение на нашите време, средства, усилия и нерви. Ако искаш да ни е малко по-лесно, на мен и моя монтажист, може да подкрепиш канала в Revolut, PayPal, YouTube, Thanks, бутона, както и да бъдеш част от нашия клуб Лъв. Всички линкове са в описанието на видеото. Приятно гледане! Ти имаш и опит в киното. Киното имам някакъв опит. Въобще не сме тръгнали да говорим за подиумите, които ти си покорявала. Да, но това е примерно най-така, най-популярното. Еми да, е, да. И добре, но за киното,
ти очевидно и по този начин се себе изразяваш пред камера и влизането в различни персонажи, характерности и прочие. Не мога много да влизам в персонажи. Така ли? Ти си играеш винаги себе си. Ми, аз съм играла в 3 филма. Единия съм била главна женска роля, другите са били просто такива второстепенни, не толкова характерни характери. Добре, добра бойка. Да, просто не са били нещо много специфично другите ми. Да кажем за първата ти голяма главна роля. За първата ми голяма, тя беше много подобна на мен, Люси. Просто не беше нещо, което много това трябва. Това е лентата Бензин. Да. Да кажем. Аз живеех тогава в Румъния. Това съм го разказвала вече. Дай пак. Така. Живеех в Румъния, една кастинг режисьорка ми прати няколко листа и ми каза, искаш ли да дойш на кастинг? Аз викам, аз съм в Румъния. Тя вика, нищо. Ама. Викам, добре, кога? Еми, след 2-3 дни. Викам, боже, добре, ще дойда. Отидах и гледам асемблтечки. Аз тогава си викам, аз тогава понеже живях 3 години в Румъния, тези звезди от България са ми много далечни, аз адски много се притеснявам от такива неща. А жената ми каза, абе с една женска роля, тя много ще ти ходи, момичето обича така, клабърбър, много е такова диво. Викам, о, страхотно, звучи супер. Звучи супер. И отивам и трябва да изиграя моята сцена с асемблтечки, човек. И жена му седи така, ай. Следващата, И аз се обърнах и тази кастинг режисьорка направо ме бутна малко да се върна. Това е много силно. Тоест кастинга беше гледан от жената на Асен. Бившата жена на Асен. Добре. Която е с... Да, тя е много, много сладка. И трябваше да изиграем един скандал. А тя що гледа въобще? Те двамата са режисьори. А, вярно. Да. Викам да не би просто дамата от някаква крайна ревност, нали? Да... Не, тя е супер топ. Да. Тя беше много готина. И да, трябваше да изиграя този скандал със Сен. Тоест, аз не стига, че трябва да играя с него, ами трябва да му се разкрещя човек. Шамари или? Не, само кръщене, но все пак аз първо, че не съм актриса. Второ, че и помолих, молите си, изиграя сцената с нея. Вместо с Сен. И те не. Ох, и беше много скапано. Много се притесних, но в един момент това Сен... Асен така подава репликите, че ти забравяш, че се едно без... карате да се чувстваш в свои води, въпреки, че си супер бос прямо в тази ситуация. Да, точно. Те кара по-скоро да мислиш бързо и да говориш бързо, вместо да се замислиш как да го кажа, какво да направя. Той просто кара е така бързо да действаш и затова горе-долу се справих. И след това ме избраха за тази роля. И аз искам, ей, каква ми е ролята, колко снимачни дни имам. И тя вика, ми твоята главна женска. И аз искам, вие добре ли сте? А ти в последствие го разбра. Да, бе. И викам, вие добре ли сте? Аз първо нямам никакъв опит. 100% ще ви бавя. Щас вече изчислявам какво ще става. Как ще ги бавя, как ще си уча репликите с моя... Нали? Да. С моите... Моменти. с моя спектър. И си викам... с хора 100% трябва да си помислите и за някой друг, защото... Но те казаха, че със Сиона ще се справяме, никой няма да бърза, бля. И се започна, да, 3 месеца снимки и след това... 3 месеца? Един месец, месец и половина първо снимки, след това прекъсване, аз заминах за Милано, върнах се и още един месец. Нещо такова. Тоест, общо около 60 снимачни дни ли искаш да ми кажеш, че си... Май малко повече. Доста сериозно присъствие. Ами, то просто трябва да си там. Понякога не остава време за нашата сцена. Просто трябва да си там. Да, стоиш на столче. Ми, не. Ми искали Врачански, беше много забавно. Слушахме моите парчета. Това не значи, че е било забавно. Беше много забавно. Ако са били като последните две. Беше много забавно. Той го разбира от музика. Той се е бахтисал, Калин, ако си му пускал. Не, много се скеф. Наистина. Те... мисля, че те убиха във филма на Малко Търново. Така ли? Добре ли съм запомнил? А, на улицата? Да. Не беше ли Париж? Париж беше ме. Не, Малко Търново. Добре. Тази с стълбите надолу. Да. И втората част, която снимахме, беше как през втората част от филма той си ме представя. През цялото време аз се заявявам като някакво... не видение. По-скоро като спомени.
След убийството. Ти си на 24 тогава, ако да. Не ме лъже да. Паметта. Да. Да. Или на 20 или на 24, не знам. И даже играеш бременна. Да, аз съм бременна. Всъщност. И сега ли? Сега не. Тогава? Тогава. И имаше някакви екшън сцени и съответно ти имаше си подскачала малко. С плод. Ами не, то беше много малко. Още много. Е как, пети месец? Не, или? Не. Пети месец вече беше втория път, като снимахме. А то беше много малко втория път. Като много малко като действие, много малко като скачане. По-голямата част е, докато не бях бременна. Mm-hmm. Но това с падането по стълбите, естествено е друга актриса. Не съм аз. А то имаше и падане по стълби или нещо? Да, аз там умрях. Те ме бутнаха без да искат, уж, нали? А, и си падна на тиквото. И просто паднах и нещо се, не знам, нещо се, счупих се малко. Но не беше, не беше по главата, да. Нещо друго беше. Да, аз мислях, че имаше някакъв друг случай пък да те убият с нож или нещо. Не, не, само паднах. Просто падане. Паднах, защото ме бутна това, с което ме следя. Нелепата смърт на персонажа в български и той, филм. И той на всичкото отгоре ме бутна, докато съм бременна. Да. Тоест, ние... Ти във филма си бременна. Да. Аха. Той след това, си ме представя с детето вече, като съм родила и... Много кофти. То затова е цялото отмъщение, целият този рейч, защото реално са убили жена му, докато е бремена. Да. Понеже те виждам доста шаваш, нали, на стола срещу мен и ми е интересно как работиш с текста в една такава продукция. Понеже в момента няма как разговора да ни влезе в никакви рамки. Да. Аз го усещам като водещ, как просто ми е много трудно да насоча на където иде. Ти когато си получиш актьорския текст. Как процедираш? Наистина ли го казваш както си е? Или общо взето така вдъхновяваш се и си пердашиш себе си? Ами първо го научавам на изус, защото не знам дали или в кой момент ще е окей да го кажа като себе си или да го кажа както трябва. Опитвам се да го казвам повече като себе си. Има думи, които никога не ги казвам, които не ми харесват и нямам как да ги кажа, естествено. Но през повечето време се опитвам да се съобразявам с режисьора. Да. Да. Не импровизирам толкова много, колкото ми се иска. А другите два филма какви са? Ами, единия е... Пак ли са български? Единия е... Не са два, май са повече, но аз имам проблеми с тая памет. Да запомням неща, които Гинко при Макс и аз да направя реклама. Които не са ми интересни, имам предвид. Единия е с Явор Бахаров, играеме двойка, която отива на лов за хора, заедно с много други богати милионери. Така. И играеме част от приятелите на главните актьори. Играем един брънч, в който хапваме, пиваме и след това отиваме на лов за хора. Това се излъчваше в Нью-Йорк, но си е... не беше български филм. Друг филм. Имам такива къси филми. А и ти си харесваш по принцип късометражното кино? А, много ми хареса, да. Да. Има една телевизия, имаше в Румъния, Виос. Мисля, че се казваше. И тя е само за късометражни филми. Не спирах да я гледам. Но там са наистина много стойностни, супер много идея е вложена в тях и я дават по телевизията. Тази телевизия. Смисъл, да, can you imagine? Като идея. Много яка идея, защо не направим и тук такова. Тук правя поредно продуктово позициониране с един късометражен филм, в който и моя милост се участвала. А кой? Казва се Падаща звезда. Преди 9 години. Заснет. Nice. Много голямо бебе съм там, но може да ти стане любопитно. За 20 минутки ще го предъвчиш. Или в YouTube, или в Замунда. Замунда. Не мога да ти кажа добре. Къде, но пусни си. Искам, да. Да. Хубаво ли? И сериозно ли? Сериозно. Аз вече установих, good. Че ти не си падаш по смеха. Или... Не, аз много се смея, но не се смея на това, което се смея на днешното поколение. Какво се смееш? Какъв е хумора, който ти обичаш? А много обичам, когато някой знае слабостите си и се усмива на тях. Ужасно много ми харесва. Това ми е много смешно. Както и аз да го правя. Иронията. Да, както и аз да го правя, също ми харесва. Харесва ми и черния хумор, който реално дава много, много, много истина реално и има смисъл от него.
И май това. Не, не, повярвай ми, с последното абсолютно ме спечели. Аз съм с пет ръце за черния пункт. Обожавам. Расистки, отвратителен. За всички, всички най-гадни неща. Секс хумора не ми не харесвам. Секс хумор, да, бе, аз се виждам много смешно в секса. Ми не е забавно, човек. Exactly. Да. Секса не е нещо забавно, гайз. Окей. Okay. Се забавлявате. Не, аз се забавлявате за секса. Секса трябва да се върши работа. Сядаш и работиш. Да, да. Не, бе, то е за някакви други измерения. Не за секс, а не за забавление. Ако стане за забавление, значи вече няма смисъл да го правиш. И между другото, тази тема винаги гледам да я избягам в разговорите с гостите, защото аз отлично знам как мога да вдигна и гледанията на поредицата. Да. И като почнем да влизаме в белето на хората. И да, ма си има някакви други такива канали, които са за това, пък твоите са за... Други, т.е. общо, ето почти всички говорят за това. Да, всъщност да. Но нека това да си е за такъв вид неща много по-добре. Да. Някаква различна гледна точка на цялата тази тъпотия, която се случва. Сори. Както има комплимент тук, така и усещам някой, нали? О, не, не, не. Много добре. Мен ми харесва. Преди години Хамлет в Народния театър излезе по Паток. Знам, аз го гледах. И аз го гледах. Но да, това не е пошлост. Не е. Сега, ако примерно то те питам... Нищо. На Хамлет, според теб, Патока му какъв беше, ето това е пошлост. Но да. Хамлет да излезе така, понякога голотата на сцената е много... и присъствието на секса е абсолютно оправдана. Даже става някак много по-сериозно. Сетивата ти се леко се шокираш и всъщност те взима още повече. Вместо да те... Нещо така. Няма такава реакция. По първичия начин, той е първобитния. Да, да, да. За какво си говорихме? На секс в случая. Някакси стигнахме и до там. Разказахме за картините, които правиш, за дрехите, които шиеш и вече бродираш. За филмовите ти участия. За това, че свириш на кейборд. Кейборд. То всеки може да свири на кейборд. Това какво е? Това е електронно пиано, което слагаш ефект на клавиш. Да, електронно пиано, точно така. Добре. Абсолютно всеки може да свири на това. Да кажа. Ами, все пак трябва да зубриш някакви неща. Ще да зубриш, да. Да, но поне няма педали като пианото. Няма педали и няма пианото. Точни ноти. Ако искаш, може да няма ноти. Може да има мелодии на всеки клавиш. Да. И все пак най-голямо време в твоя живот ти си прекарвал по подиуми. Бъркам ли? Не, фрисуване. Фрисуване заради... всъщност, общо взето. Не от както имам дете. Сумарно. Да, сумарно, да. Сумарно, да. Не подиум, я фотосесии. Аз не съм баш... Не съм точно такъв модел за... Ема пак си вясвала време. Вясвала съм се, да. Но да, преди много съм се снимала, да. Попрочетох, че бая големи брандове и марки се заставали с лицето си, името си. Да, нали, да, да, да. С една колаборация. Да, много е готино, че е станало. Всъщност, кои са те? Ами... Кои са най-успешните... Последните, защото иначе е човек, представи си как да си спомня от преди 15. Еми... Но последните са Ducati, BMW и Porsche също съм снимала реклама. Не знам, колите ми обичат. Не, колите ми, как да кажа. Явно имам такъв вид на човек, който обича да кара бързи коли. Ето, затова сигурно са те взели в бензин. Да. Също имаше така, такива намеци, алегории. Да, по-скоро явно изглеждам на някакъв рок-н-рол човек. Такъв див. Mm-hmm. Може би е така. Много беше добра рекламата преди една година на Бентли. Оная рускинята, дето е почупва. Бентли? Да. Много ми хареса. Много ми хареса. Да, това е смешно. Ти в каква роля и функция си? Аз там карам колата... един нов модел, който беше електрически, четворката, май беше четвърта серия на BMW, искат да направят модела така, че да е така, че повече млади хора да се престрашат да си купуват, естествено хора с пари, но повече млади хора с пари, да си купуват този вид модел, който е по-голям, по-един такъв, по тумбести по като цяло тежък. И рекламата беше с умисъл да бъде малко по младежка, като главните герои бяхме аз и
едно момче от Германия. Ние бяхме вампири, бяхме в... Да. Превръщахме се в вампири. На тебе ти ходи, между другото. Да, да, знам. Превръщахме се в вампири през нощта, след това катерихме сгради, имахме супер сили, което е малко, малко е типично за новата, за новите поколения, които си имат всякакви супер сили. Искаха да хвана... А, имаше скейтбордисти, много известни. Просто искаха да направят някаква малко по-младежка реклама, за да можат да фанат и тази прослойка от тяхните клиенти, да свикнат с това, че може и млад човек да кара някаква по-тежка кола. И това беше моята роля. Пускахме се от сгради. Е, такива, в смисъл. Просто се пускахме с въжета и вървяхме по сградата надолу. 30 велико, метра. Велико. В 4 часа ставам. Звучи забавно. Забавно, да. Дупето ми се протри, лакти и всичко. Според мен успехът ти в това направление е обусловен от твоята изключителна характерност. Може, да. Хората по принцип не изглеждат толкова... Еднотипни. Те са такива, но колкото по-цветен си, толкова по-голям шанс имаш за подобни... Аз мислех за себе си, че съм еднотипна. Всъщност, че не мога да съм много неща. Ли? Така се виждам аз. Че съм прекалено характерна. Че в контекста на рекламите си много подходяща, защото влизаш в образ, така да се каже. Да, да. Образа на еди коя си маска, която еди какво си. Пък гледаш някоя друга маска и тя още не става за никакъв образ. Да. Разбрахте, да. Да. Мисля, че много добре усещам човека срещу мен, особено този, който снима, режисьор или фотограф. Ми трябва точно 2-3 минути, за да разбера какво точно харесва в движенията на всеки мой крайник, кое му харесва. За много малко време мога да... Не искам да казвам, анализирам същото, че има така по-така, но... Преценяваш. Преценявам. Абсолютно всичко, какво му харесва. Много бързо се случва и затова и много работа. В крайна сметка ти си там заради него. Така, да, че... да. И също и виждам какво вижда през обектива си. Вече е толкова, нали, от гледане, от знаене, от снимане. Ми е ясно какво вижда и много бързо се разбирам с хората, които работя. И може би това също ми е много, много... Усещала съм, че това е един от големите ми плюсове. Защото лицето и... лицето не е толкова важно. Даже и тялото не е толкова важно, колкото да предадеш това усещане, което този човек, клиента или човека, който снима, иска да се вижда на тази снимка. Това е трудно. Любопитно ми е как не си се повлияла по масовия тренд, тенденция и вкус на българското общество и конкретно на дамите в него за някакви корекции по тялото. Наистина ми е много любопитно. Или за сега може... просто изглеждам добре, иначе бих. Бих си направила... Сега ще си помисля какво. Не, бих си направила нещо със сигурност. Просто още не знам какво. А, да. Знаеш ли какво бих си направила? Примерно като стана на 40. Ама това е много глупо. За какво да го споделям? То вече Пълно тръгна. Бих си... Ако случайно нещо се случи с гърдите ми, защото аз много си ги харесвам, не искам да, да стават по... такива. Добре, може... просто ще ги вдигнеш нещо. Да, бих си повдигнала. Ще ги вържеш на възел. Бих си лифтнала. Лифтнала, ако нещо им се случи. Не бих ги оголемила, защото много ми харесват малки гърди. Добре, добре, сега. Не искам да това влизам в тази... Това са женски аути. Не искам да влизам в тази посока. Този подкаст е за други разговори, да. Но ти благодаря. Да, бих направила това. Но не бих слагала допълнителни неща към себе си. Да, просто... Не си бих си слагала подплънки на дупа. Enough, разбрах. Okay. Супер. Okay. Благодаря. Колко страни имаш? Сигурно си пътувала поне в 50-60, може и 100 да са. Въобще не ги помня, човек. Наистина. Не ги помня. Но тези, които помня, са ми направили много голямо впечатление. Прено се сещам за Индонезия. Много ми харесваше. Там бяхме за една нова година. И там за първи път започнах да чета философия и просто намерих една книга и оттам много се промениха нещата. Може би за това съм го запомнила, а не толкова как изглеждаше. И също много исках да вземем една маникюристка, да си я вземем за България, индонезийка, която... Еми, тя много ни се молеше да я купим от хотела. А, велико! Много исках да я вземем. А те там работят на някакви минимални ставки. Да, каза, че ако й дадем $5,000, тя ще дойде с нас и ще седи с нас и ще ни помага за всичко. И аз на тогавашния ми приятел, това ми е първият приятел.
му казвам, моля те, няма да искам никакви подаръци за същите 5 години. Да си вземеш индонезик. Искам да я вземем, да освободиме и тя да си седи в нас с мене. А, е така, като домашен любимец. Тя искаше това. Тя искаше да ти е домашен любимец. Тя искаше просто да седи в нас. Каза, ще живея във вас и когато имаш нужда от мен, ще ти помагам за каквото искаш. Тия хора направо ме убиват. Ми явно има много зле. Еми, да, явно има много зле там, да. Сигурно, ма как така ти казваш, ще живея във вас? Не бе, еми, кажи, дай ми шанс. Тя няма пари, как? Тя не знае език, не може да я фърля на улицата, като я взема. Трябва да си я вземеш, да си я гледаш. Това е все едно, си поръчаш китайка от Алиекспресия, ти дойде в кашон. Да, такава дехидратирана и да трябва да я полежам. Но ние така, волю-неволю, това се случва в момента с мигранти, нали? Все едно сме си и купували, ме е така дехидратирани в някакви такива. Да, това също много ме дразни. Размиването на цялата българщина тук с всичките тия мигранти. Размиването ли? А, да. Ми да, да, точно. Но виж, те само пътюм са тук. Да, никой не иска да остава тук, слава Богу. Не, наистина. Аз вярвам в това, че независимо, че си имаме своите трудности като общество, има някаква златна среда, към която все още се числим. Да. Защото наистина не случайно тези хора отиват натам, защото знаят, че пък ще ги приемат с отворени обятия. Да. Което вече дава много сериозни проблеми, защото преди два епизода ми гостуваше Радан Кънев. Да. Не беше ли предишния български евродепутат, говорихме поне един час за мигрантите и за това... О, и това ще го гледам. Да, за това какво се случва в Европа, как вече наистина прекалено либералните политики вземат своята жертва. Да. Как Швеция в момента направо не знае какво няма... прави човек, да. Защото има цели гета, в които полиция не може да влезе. Да, дълга тема, не искам пак за мигранти. Да, и аз не искам. Да захващам. Добре, Бали, Индонезия. Да. Това ми напомни, между другото, като бях в Survivor миналата година, Благо, така си хареса по този начин едното от медицинските лица и абсолютно сериозно искаше да си я взема освободи в България. Да. Да, да. Ми те се предлагат сами и тебе ти влиза там, ога си такъв, трябва да спаси тази. Да. Особено аз бях на 19. То като такова котенце на улицата го гледаш, ли? И така ми прави ногтите и така ми прави по ръката. Ти си... Много ти става жално. Аз си на 19. Веднага си във филма, че тази жена я бият, нещо и правят. Трябва да се спаси. Няма как. А тя на колко беше? На 40-50. Много сладка беше. Това звучи абсурдно. Аз няма да я забравя. Да, еми не си разменила контакт, не поддържаш връзка. Тя няма нищо. Тя дори имейл нямаше. Да. Тя беше... Добре, това ли е най-силният ти спомен от чужда страна? Чужда страна. Бали, Индонезия. Ами да. Просто заради това как се чувствах. Естествено беше красиво, но съм ходила и на други красиви места. Но сам... да, това ми е... Всичко друго е било или за снимки... Или за... Да. Не, нямам нещо, което да ми е оставило по-голяма следа. Била ли си в Африка? А да, там снимахме за БМВ. За БМВ? Да. В Кейптаун? В Кейптаун, да. Това беше долу, Южна Африка, нали? Mm-hmm, най-долу. Да. То мисля. Там си има, според мен, някакъв приличен стандарт на живот. Много е красиво. Ами нас ни казваха, след 9 часа от хотела не се излиза. И аз един път се пробвах, защото исках да си взема такива електронни цигари и беше 10 часа и излизам така с Сансунга, правя се, че не знам, че не трябва да излизам. Че си черно. И да. И излизам и въобще съвсем на входа охраната си ми казва, не, никой излиза. И на пътя имаше човек, който се беше боцнал. Леле. Така лежеше, идваше полиция да го събира. Биеха се, мушкаха се с ножове, но това само, не знам защо, след като стане тъмно. Преди това гледаш страхотен център, най-много някой да ти проси пари. Там една жена искаше ориз, ходихме да ѝ купуваме ориз, памперси. От ориз станаха памперси, картофи. Викам, добре, да изчакай, защото нямам толкова кеш. И тя вика, плиз, и с едно дете така го размахва. Но да, по принцип беше много добре през деня. Просто през нощта явно става много опасно. Това е Кейптаун, а Кейптаун. Някъде извън Кейптаун ходихте ли? Да, ходихме с колите, които бяха за снимки. Аз не знам как се наричат тези места. Да. Не съм,
не съм гледала. Имаш ли някакъв дисбаланс и огромна разлика между Кейптаун и тези провинции, не, в които си била? Не, просто нямаше толкова сгради и хотели. Аз затова толкова се много е хубаво. Кефя на спокойствието тук, mm-hmm. защото, както Господинов казва, Георги Господинов, пред гордостта от това да съм българин, предпочитам спокойствието да си българин. Mm-hmm. И е точно така, наистина, да, ние наистина. Живеем в едно много спокойно място. Да, сравнение с всички други където места. Където го погледнеш наоколо, аре сега по-скоро надолу е по стегнато. Вече, нали? Да. В Гърция, в Сърбия. Да. Може би Румъния, според мен, също си е спокойно. Румъния е приятно. Да, приятно е. Кейптаун, добре, Африка. Другите континенти там към... Значи казваш, че имаш роднини. Да. В САЩ. Къде си била в САЩ? САЩ съм била в Сан-Франциско и в Майами. Само. Е, само, само. Твоите къде живеят? В Майами. Да. В Майами, в... Да, квартала не е важен, но нашите отидаха преди 5 години, а сестра ми е там от 13 и вече сме тотално сами с Доминик тук. Защо остана? Това е ужасно дълга тема и не е забавна. Да, никак. Ако искаш, ще сподели. Не, ако не... не, не, по-добре не. Не е добре, няма смисъл. Да, но си щастлива в момента, че аз съм щастлива. Да, не, аз обожавам България. Просто много имам нужда да имам някакви роднини. Да. Е, ще им ходиш на гости. Аз им ходя всяка година, за по един месец. Ай, сега след 2 месеца ходим. Отиваме с малката, седим по един месец и се връщаме. Mm-hmm. О, в Йордания съм ходила. Ah. В Йордания на сватба. Стига, бе. Уникално. Уникално преживяване, прилича малко на... В смисъл... Сега не ме осъдят, но... Обичаите са им неподобни на българските, ами чувството за, как да кажа, за такова, за народност и за обичаи е толкова силно, като при нас, при старите поколения за сватбите. Има уникални обичаи, уникални танци, уникални облекла. И там ли бутат врата, да крадат булката? Да, да, не, не крадат, а носят с нещо до един огън, до който танцуват после. Танците са и много специфични, много хубави, обожавам ги. И също облеклата им. И местата, на които го правят, също са много хубави. Просто са много интересни, но там интересното е, че примерно сме в хотел, който е готин. Излизаме отвън, само хора с автомати, смисъл, които пазят хотела. Излизаш от хотела, качваш се в колата, отляво ти е хотела, отдясно ти е едно поле без никаква растителност и само с палатки, с хора, които си простират върху колички за, как се казват, селските колички за пръс. Mm-hmm. Как се казва тази количка? Триколка. Триколка. И... Да, и от едната страна ти е отвратителното гето, което ти става толкова тъпо, че ти си в този хотел, а тия хора реално сигурно нямат и вода. И се чувстваш супер тъпо. Но да, в Йордания, в Баку беше това. Столица. Чакай, Баку е в... Баку, сори. Баку къде беше? Азербайджан. Азербайджан. И там съм ходила. Но там само на снимки. Ама довърши за йорданската сватба, защото ми е много любопитно. Йорданска сватба. Ти по каква линия имаш приятелка Йордан? Приятеля ми беше канен на негови приятели на сватба. Това беше. И дори бяха извикали с нас Ивана певицата. Беше им като... Защото един от двамата беше българин, много беше отдавна и не си спомням дали младоженеца или булката бяха българи. Може би младоженеца. И бяха извикали Ивана за тях да пее за подарък с едно. Нашата компания беше взела Ивана с нас, за да... Да. И Ивана много на йорданска сватба. Добре. Да. Той просто се кефеше на каквото и да е българско нещо, понеже отдавна явно беше там и оценяваше всичко българско. А тя пеше повече народно, не чалгите. Аз също съм бил в Йордания и ми направиш впечатление, че генерално си е спокойно там. Да, остров на спокойствие на фона на страните, които са в района. Да. Най-малкото Йордания има граница с Израел. Виждаш в момента какво се случва там. Така че... Да. Какво? Не, нищо. Не, да не говорим за Израел и Иран ли? Да.
Така. Да. И да, виждам какво се случва много гадно. Но при Йордания какъв е момента, че наистина там си е доста спокойно, много, много мръсно ми се стори. Поне аз там, където бях, букуци навсякъде, това съм видял. Чакай! Да, букуци имаше навсякъде, освен в самия хотел, но ние толкова нямахме защо да излезем, защото в хотела имаше, нали, магазини, всичко, фитнес, дори нали, нещо като супермаркет, няма за какво да излезеш от там, и то може би е с цел, защото като излезеш беше ужасно, да, точно, мръсно. Абе, бедничко като цяло. Бедничко, да. Да. Коя черта на тези хора ти е направила най-силно впечатление? Хората, които, нали, не са българи и да. Живеят в различни места от планетата. Трудолюбие ли? Приемственост ли? Не съм усещала по... Гостоприемство. Никъде не съм усещала това. А и също не съм много живяла на други места. Не, говоря за тези кратките пътешествия. За кратките не съм усещала. Не съм въобще имала време и празна мисъл, за да обмислям държането на другите хора, понеже сме имали винаги задачи, винаги неща за правене или винаги... Аз съм била на работа. Но да работя обичам с германци, с... Не. Кой не обича? Да, много обичам с германци. Не харесвам. Харесвам и с румънци, защото много съм работила в Fashion Days за Румъния, но просто всичко беше много бавно. Това мен адски много ме дразни. Fashion Days румънски ли бях? Не, просто там има Fashion Days и аз бях почти всяка седмица по 3-4 дни там да снимаме. Да. Но не е румънско Fashion Days, мисля, че не съм се интересувала. Но да, обичам да работя с Германия, с Америка също. Американците също са много бързи, точни, конкретни. Човек, то всичко е починело на работата. Какво да, няма? Точно. Нашите какво точно няма? Това правят, само работят. Много. И аз имам, нали, кратко отношение с тях, понеже 2 седмици бях по една програма и наистина ми направи впечатление. Ма питаш ги, веднага помагат. Да, веднага ти казват. Цак, да. Просто няма лаба. Но няма близост никва. Да, това също. А изглежда, че има. Което да. Е. Да. Да, да, има го. Но... Аз все пак предпочитам да ми се усмихват и да не го мислят, да, отколкото... Да, сестра ми същото казва. Отколкото да са намусени и да си и да покажат... И да си псуваме тук по улицата и да се унижаваме взаимно и да агресираме един на друг, защото някой би питал. Ето пак крайностите. Ема и двете крайности ме дразнат. Човек там, в Америка, излизам и където и да отида, срещам една и съща физиономия. Това ме побърква. Човек, I can see that. Виждам те, че не се чувстваш добре. It's okay. Няма нужда да ми се усмихваш и да седиш така и да те заболява реално лицето. Все, отпусни се. Затова, ето пак, тук пък сме другата каза. Но това е заради според мен. Това лошо настроение на всички работещи в сферата за обслужване на хора са, е според мен заради ниските заплати. Мисля, че когато човек е добре платен и добре се отнася не, с него. Не, не, не. Народопсихология е. Ти си била по бедни места, виждаш, че там хората са зверски щастливи. Тоест, материалните ти облаги и материалното ти състояние няма пряка взаимовръзка с твоето щастие. Щастливи, защото там им стигат парите за това, което да, за нужда. 2 банана. Ми да. Там и трябва това, но тук какво ти трябва? Трябва ти кола, бензин, къща, найем. Не, че ти трябва ти. Тук може да си щастлив с 2 банана, ако избереш. Щастието е избор. Да, да. Просто средата те кара да си мислиш, че имаш нужда от много повече. И това го разисках и в последния си подкаст пък с Бобката от Мърда Бойс. Говорихме за това, че това ни е в народопсихологията и е... наред с мутренските години, с времето, в което е трябвало да си супер твърд, неусмихващ се, мачкащ и играещ с лакти. Да. Тоест, неща от порядъка на това ти да помогнеш на съгражданин, тогава очевидно се е възприемал като някаква слабост. Да. И това имаме още много дълго време, според мен, да го, да го борим, въпреки че аз съм наистина на мнението, че сме генерално много трудолюбиви и Да, така е. По душа добри. Въпросът е, че наистина то, всичко е енергия. Бе. Да, всичко е енергия. Да, всичко е то направо много. И се захранваме един друг. Екзак. Да. Много в ден, като ни трябва да се промени, че да почнем да бъдем по-нормални хора, но а пък имаме и толкова гениални хора. И народопсихология, като каза за... Всъщност народопсихология е нещо много по...
различно от това, което ти описа за мутренски. В смисъл, началото на народопсихологията е от Раковски. Това в момента се използва точно наобратно за нас и за народа. Той, както и Левски, са създали неща толкова гениални, но в момента се използват точно наобратно за народа и за, примерно, като Левски за, за разузнаването на всякъде. Или... Просто всички хубави и гениални неща от едно време са едно в момента ги използват против нас и наобратно. Не, в, не по начина, по който са замислени, да кажем. За народопсихологията сетих. Sorry. И какво? Не, не, стана ми интересно. Ако можеш да доразвиеш тезата си, защото малко не ми беше кристално ясно всичко. Ами, че малко ми стана тъпо. Техните приеми сега се използват с други цели. Те се използват срещу нас. А преди това първоначалната им цел е била за да се помогне на народа, да процъфтява и всичко останало. Не. Просто ми стана тъжно, че използваме този термин народопсихология заедно в едно изречение с мутри. Като по принцип въобще не е било това целта. Разбрах какво искаш да ми кажеш. Финално. Sorry. Просто народопсихологията едно време е било по друг начин създадено изобщо. Да, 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 да. Така е. Факт. Имали сме други ценности и така нататък. Да, и също и... Да. В същото време да не забравяме, че когато Ботев казва... стъпва на българския бряг от кораба Радецки. Не много хора така джойнват Ботевата чета. Така, да, че... да, да, да. Ай. Да, но самият термин е страхотен. И това, идеята му е страхотна. И Раковски е страхотен. Аз съм фен. Няма как просто да не спомена и една от най-големите български личности за мен. Аз го цитирах преди малко. Да, Стефан Стамболов. Да, това е дневника му. Говорейки за народопсихология, този човек ми е пример по една простичка причина, че е бил на най-важния пост в държавата и да го видиш как е разсъждавал, смисъл искам, какво, да, какво визионерство и как е гледал на народа ни въобще. Абе ти виждаш, че този човек не го прави за офшорки. Да. Ти виждаш, че не го прави за да си направи вила, не знам си къде, в Италия или нещо подобно. Да, сега те разбирам защо говориш за политика и ако го наричаме него политик, сега те разбирам. Но то... Направо ми е обидно да кажа за някой такъв човек политик. Нещо друго трябва да се измисля. Бъди спокойна. Да. Няма народ, който да харесва политиците си. Ами... Няма такъв. Аз като отделни хора много добре ги разбирам защо действат така. Само Ким Чен Ун всъщност много го харесват. Аз като отделни хора много добре ги разбирам защо действат така. И даже ми е ясно, че тия, които най-ново мразим, те са някакви поставени пионки на хора, които въобще нямаме връзка. Но не знам, бе, много е объркано всичко в тая политика. Трябва наново да се измисли цялата работа. Това, което аз правя, е да следя български разследващи журналисти. Nice. Те имат наистина, според мен, капитален и фундаментален труд, който осъществяват в полза родо и за обществото. Част от тях много трудно могат да свържат двата края, защото не са поръчкови, защото е много по-лесно да правиш поръчки на някой политик и да напишеш, тук виж, еди какво си, еди кой си какво направил. Да. Кадърните истински такива, техните трудове наистина са много важни. И ги следя много изкъсо. Много е интересно цялото това нещо. Въобще да заключим, че живота е доста интересно нещо и за мен дори политиката може да е изкуство, всичко може да е изкуство. Стига да го видиш красивата страна, защото наистина е мраза политика, но реално има нещо много красиво в това да видиш човек завършил това нещо, който има разум, който има мисъл в главата и има добри чувства към... Не добри чувства, има добри идеи, които реално ако се вкарат в политиката, това ще е нещо прекрасно. Но за сега аз лично не съм видяла нито един такъв човек. Има примери. Има примери. Дори ти ги знаеш. Аз не ги знам сега. Да. Защото ти си по-навътре в това. Но аз лично като човек от обществото не съм видяла нищо такова. Виж, независимо, че сега пак стигаме... И все пак и за моите години, нали? Не са ми много годините, които да имам някакъв тежък опит с политиката, или... Да, стигаме пак до тази тема за развитието ни като народ. И то това е идеята, защото за това е този подкаст. Мен това ме е интересно, това ме вълнува и в това гория.
независимо, че има страхотно зли хора, които mm-hmm. са на тези позиции в нашата да. Държава, в същото време виждаме, че държавата по някакъв начин, да, бавни стъпчици mm-hmm. напред, но ние дори забогатяваме. Да. В днешната дата, днес, да. Българинът, сумарно, генерално, никога не е бил толкова богат стига, в цялата си история. Наистина ли? Казвам ти факти. Но ние не можем да го видим. Не можем да го видим, защото... Инфлация, негативизъм... Не негативизъм. Всички познати, които виждам, са по-бедни от всякога. Дори и богатите ми познати. Тук е... Нещо се случва с... Просто има... Добре, да, да. Не съм икономист. Да, нали? да. Аз също... Трудно си просто... боравя с така понятия като брутен вътрешен продукт mm-hmm, и така нататък. Аз също... Факт е. Просто от народа това, че... знам, че в момента много им е трудно. На много хора никога не им е било толкова трудно. Особено от миналата година. От миналата година до сега въобще и работа да си намериш, която да ти покрива някакви основни неща е много трудно. Не мога да разбера какво се случва, но е някакъв преход със сигурност, който се надявам да води към нещо по... Аз като гледам пълните заведения, да ти кажа. Знам и това го знам, но не е това. Те си дават последните пари, човек. Не, нямат пари хората. Нямат. Но да, харчат ги безразсъдно, защото по-скоро, вече... това, което можем да направим хората с нали, и позиция, и трибуна, е да поощряваме финансовата грамотност. Да. Това е нещо, което е на нас ни отсъства. Да, това е супер, да. И затова има... според мен, толкова нереалистично покачване на цените на имотите в София, защото българинът няма тази грамотност. Не знае в какво друго да си вложи парите. А, разбирам. А има много други варианти за инвестиции. Акции, крипто, облигации, земи ли ще купуваш. Да. Не, брат, имот в София. И аз имам имот. Не, това няма лошо. И аз имам, нали? Да. Татко инвестира преди 6-7 години, синчето да може да не плаща който... найем. Да, тъпо е с найема. Да, баш. Но това е истината, че просто повечето проблеми на хората идват от ниска осведоменост. Да, разбирам. И си знам и моите грешки за това. И когато видя всъщност, че е можел... Но тъпото, знаеш ли кое? Ти се ограмотяваш по дадена тема, но когато масата е на това мнение... То вече това е водещото, разбираш? Това е водещото мнение. Ти да си грамотен, ти си оставаш и там, но пак ако искаш да си купиш апартамент, какво правим? Плащаш цената на неграмотните. Така че, реално... Защото цената е заради такава, тях. Заради такава. Защото има много търсене, а предлагането е такова. Да. Така че... I don't know. Тук вече виждам как, нали, стигна в темата. Има ли имотен балон? И вече ми пишат 7 бесни брокери. Да. Чего тук? Дай да ти обясня, че няма имотен балон. А? Ще падат май другата година. А, вчера сега да не почват някакви такива скандални работи. Да, но все пак е хубаво да паднат, защото в Майами майка ми се взе къща за половин милион, което тук е половин милион долара, което е да кажем 800 хиляди, ама къща до езеро, с двор, с три спални, такава къща. А пък тук, моя апартамент, айде не говорим за моя апартамент, но да кажем апартамент в центъра, е към половин милион. Гладо. Е, какво е това, бе, човек? Ужас. Къса тия тъпоти. Много ми е смешно. Да, даже имотите в Испания не са толкова... И в Испания. О, в Италия, какви неща. А там какво можеш да си вземеш за същите неща? Боже, господи. Обожавам Италия, но не като Милано и тези по-известни. Не ли Рим? Ами по-скоро нещо настрани. Много къде? Много се виждам на 50. Южна Италия. Да. Семена. Знаеш ли къде живеят най-дълголетните хора на Земята? Къде? След полуостров Окинава в Япония. Това е, тези са на първо място. Да. В топ-5 също са хората, които живеят в Сицилия. Сицилия? Супер ми звучи. Да. Заради начина им на живот, спокойствието, температурите, храната, която те приемат и как те си я приготвят сами. Малко ми се реве. Но наистина. Наистина, много ми се живее на едни малко по-напреднали години на спокойствие. Е, предполагам, да. Това ще направя 100%. Аз пък се върна във Варна, най-вероятно. Варна ми е супер, но искам малко да се отделя от България, цялото това нещо, което ме тормози за България, защото е ужасно много обичам. Не искам да гледам как се разрушава и как се
размива цялото ни поколение и всичките тия неща. Просто имам нужда от почивка и ще се върна във. Към 70 ще се върна. Ще си направя партия. Лол. Няма как да я задам въпроса тогава. На бъдещата ти партия, кои ще бъдат трите основни послания и приоритети? Ти ще ги измислиш. Аз ще поканя в нея. Ами ще имаме доста сериозен когнитивен дисонанс. Идеално. Трябва да има такива хора в партията, според мен. Да. На каква позиция? Президентска ли се представяш или по-скоро... Е, аз съм този зад колисите със сигурност. Да. Няма да се... Няма да се занимавам с тези неща, които не ми харесват. Не съм очаквал, че с художник модел ще си говорят толкова много за държавно управление, но съм никога. Много щастлив. Това е окей, защото аз никога не съм си мисля. Мислих си по пътя, ох, какво ли да му разкажа? Дали да му кажа, че съм била на някакви медитации, на мълчание 5 дни с някакви гурута. Това сега ще ми го разкажеш със сигурност. Добре, за този ми експириенс единия беше на Рила. Дойде някакъв гуру, не някакъв, добре ще му кажем, Шри, Шри, Рави, Шанкар. Той е много популярен. Но това беше преди 5-6 години. Тогава не беше толкова популярен и въпреки това имаше 800 човека от Франция, Испания, Италия, от навсякъде. Та идеята беше 7 дни мълчание. Ама мълчание без телефон, без да гледаш телевизия, без да рисуваш, без да четеш книга, без да говориш естествено, без да правиш знаци на човека до тебе. Може ли да се поглеждаш с тези хора? Можеш. Може да се усмихвате, може да се гушкате. It's cool. Човек, това звучи много добро. Човек, на трети, не, на петия ден не си представяш, че пак ще проговориш. Казваш си, Боже, колко излишни неща правя и говоря аз в живота си, колко си хабил от енергията да говоря толкова излишни неща. После ти е гадно да поговориш. Това е малко като замърсяване на цялото ти това усещане за себе си. И изведнъж казваш тая дума, която се разбира от хиляди хора по различен начин. Объркано е толкова много всичко с възприятията на другите към тебе. Въобще! Да. След седмия ден се чувстваш толкова чист. Толкова не ти се поглежда нито телевизия, нито телефон. Ма нищо не ти се говори. Добре, чакай сега да видим дали съм разбрал правилно. Той пич ви взема пари да ви събере и но, да си играете на мълчанка. Не, много неща правим. Ама аз без да говорите. Казвам, без да говорим, да. Какво правите без да говорите? Ставаме 6:30 сутринта. Отиваме на разтягане, разгряване. Доста тежко нещо, 2 часа. Медитация след това. След това имаме обяд, естествено. Закуска в 8 или 9. Отиваме на закуска. Ядем, естествено, нали, знаеш, без месо, без малини, без пържено, без такова, без мляко. Пленат. Не, беше много вкусно. Не знам как го правяха, но беше адски вкусно. И след това имаме... Но това не можеш да го кажеш, че е вкусно. Не само кима. Мислиш си го така. след това отиваш и имаш такъв труд, който е без да се плаща. Забравих как беше думата на инди, на хинду. Просто имаш труд, който помагаш без да очакваш нещо да ти се върне. Разтриваш примерно гурото. Не, миеш чини. По-зле. Миеш чини. Управяш цялата кухня за 800 човека. Това всички вече ми прилича на култ, само да ти кажа. Гледал съм документалка по Netflix точно за такива случаи. Да. За Ошо ли? Ми, култ. Да, Ошо е доста готин, според мен, баси готиния култ. Аз бих участвала. Но, и това правиш. Този труд, който го даваш, сено служиш, бе. Служиш е думата. Служиш, медитираш, правиш упражнения и слушаш лекции за храна. Всеки ден има различен учител, който ти изнася различна лекция. Това правиш 7 дни. И си лягаш, спиш си, разходки в... може да се разхождаш сам или с който и да е, но без да си говорите. И това е 7 дни мълчиш. Ще го правят ли пак в София? Ми надявам се. Не, те в София не са го правили. А къде е това? В Рила, в планината. Да, има смисъл в България. В България със сигурност. Мале, моля те, изпрати ми линк, това ще го направя. Чакам го, знаеш колко време. Задължително, да не забравиш. Знаеш колко е хубаво? Хубаво. Далеч не е това, което си представям. Много ще ти е трудно. Но ще ми е гадно. Много яко. Виж нещо подобно и живях в Survivor. Смисъл, там говорят, но... Колкото да не е без нищо. Смисъл, 2 месеца. Да говориш ли по принцип?
Не, просто мразя бездействието. Ако там не се бездейства, да, ще съм щастлив. Ако той има много нещо. Време е така седене по цял ден. Има ли? Не, при вас. Еми да. При вас да, имаш. Да. При нас не имаме програма, в която се измаряш доста. Ти ставаш 6.45. Даже 6. И то е лошо. Шри Шри Лаври Шанкар. Знаеш какъв хубав глас има. Знаеш как те води през тази медитация? Ти напълно... А идва с някакви камиони с мръсни чини и само и само вие не, да не, работите нещо. Не, ние след закуска си чистим. Това е. След закуска просто си чистим всички. Между другото, който не иска, не го прави. Но по принцип трябва да има този труд, в който част от, как да кажа, от духовното ти, да се, малко да се, да ти спадне егото, малко да се притъпиш към... И ако някой каже нещо, какво става? Ми, много хора... Някой друг ще му каже, мога ли педал? Са... Да, много хора са... Аз казвах първите два дни, съм така, о, извинявай, или пък, о, извинете, или, о, много ме боли това, много ме боли това. Постоянно казвах неща и си викам, на шести ден въобще не се сещаш да ги казваш, ти просто ги усещаш като някакъв импулс в мозъка ти и си отиват. А толкова по-бързо си отива всякаква болешка или нещо, под което се оплакваш, без да го казваш. За секунди, човек. А като го кажеш, докато мисълта ти изтрие това, което си казал, докато ти оттекне, това е хубав, това минава толкова повече време, че сам си удължаваш каквато и да я гоня. Това е ужасно впечатляващо. Много искам да го направя, наистина. Да, много е хубаво. Падам си по такива извращения. Да. А, чисто извращение. Но те са 800 човека, съвсем нормални бизнесмени, всякакви хора. Просто тия там тотално да се занулят. А има ли български популярни личности или политици? Аз не му... Спирам с тия политици, да. Спирам. Е, Бойчето беше там, бако. И той мълча. Бойчето толкова хубаво мълчи. Не, никой. Никой не видях то. Като отидеш тази зала за медитация, си виждаш човека да тя ти нашка. Колко са 800 човека? Почти никой не видях. Всеки ден виждах различни хора. Не, никой познат. Добре, изводът какъв е? От тези 7 дни. А, от тези 7 дни? Ами... Какво? Много неща само. Те са такива, ни седно ги осъзнаваш, оставяш ги в себе си да се отложат. Не е някакво нещо като конкретна мисъл. Но все пак е наистина, че колкото повече говориш, толкова повече остаряваш. Това е топ нещо, което научих. Колкото по-малко говориш, толкова по-малко хъбиш енергията, която реално ти е много важна за осъществяване на цели, на това да си силен като присъствие дори. Много по-малко ти се изхабява дори лъчезърността. Всичките думи, това, което аз ти давам в момента с разговорене и ти, което ми даваш на мен с говоренето, е една енергия, която няма с какво да се купи, човек. Това е ужасно, но, ужасно ценно нещо, което си раздаваме постоянно с говоренето. Но да, въобще не го осъзнаваме. И го хабиме и така. Изводът е просто да просто мислим преди да говорим. Да ако не можеш да мислиш, какво правим? Не, говори по-малко. Говори по-малко. По-добре. Така поне можеш да замаскираш представите, че не си прост. И това, и да не се хабиш поне. Да, абсолютно. Милили, много ти благодаря. И аз много ти някакво друго да ти кажа. Много се радвам, че се поговорихме и ми беше толкова лично, все едно, да. Аз нямам думи в нещата, в които влязохме. Да, ама чакай след като спрем камерата, нали? Ако мога да си завърша така. Давай, завърши. Собствената поредица клета. Че просто много закъсняхме. Леле, добре, пускайте. Скъпи приятели, благодаря ви, че останахте с нас до края на епизода на поредицата Едно на едно. Ако това, което гледате, ви харесва, може да ударите финансово рамо на канала, като инвестирате в него посредством Revolut, PayPal и YouTube бутона Thanks. Също може да станете част от Клуб Лъв, нашата затворена Discord група, в която ще получавате и ексклузивно съдържание към всеки гост и към всяко видео, което се качи в канала. Много ми беше интересно днес. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Смисъл има. Чао!